Разбира се, това е една инициатива на катедра библистика, която беше заявена още в края на миналата година в нейната програма за 2026 и след тържественото отбелязване на 1700 години от събора в Никея, дойде ред и на едно събитие, което исторически като че ли остава на заден план, осветено от ролята, значението на кръста, което той има в нашето съвремие, в нашата история, в нашата традиция. Затова тази годишнина заслужава внимание, тъй като ние в нашата празничност често пъти забравяме корените или основанията за един или друг празник. Именно на това са посветени и докладите, които в кръглата маса ще бъдат посветени на различни теми. Имаме два доклада, които са свързани с типологията или предобразността на кръста в библейски текстове от Стария завет. След това преминаваме плавно през новозаветната епоха, новозаветната библейска традиция, апокрифната библейска традиция, свързана с Евангелието на Яков, където също имаме доста какво да разкажем. Тръгва се и през историческата, разбира се, фактология в изворната база, която говори за откриването на кръста. Защото не всички знаят, че тази тематика е доста сложна. Едни автори споменават, други не споменават за тази част от дейностите на света Елена. И в един голям ресурс от докладите ще видим проследяване на празничната система, която се установява. Въздвижение на Светия кръст, различните празници, посветени на Светия кръст, връзката на въздвижението с Успението на Свети Йоан Златоуст или датите за откриването на кръста. В литургичното пространство съществуват различни дати. Ние сме свикнали да знаем 14 септември и това горе-долу да изчерпва нашата историческа памет за събитието. Но имаме събития, които се преплитат и се нуждаят от изяснение. Може би ще има интересни дискусии, тъй като докладчиците отразяват различни традиции, които са проследили. Химнографски, исторически и библейски, в място, което кръста заема своята роля като ориентир за нашите изследвания.